Това е компютъра в завършен вид, само няма SSD диск NVMe 2. Тъй като този диск SSD на Samsung няма драйвер за него. В смисъл, нова е NVMe-то и няма драйвера. Тук само остана да го върна и да сложа едно друго. Най-вероятно на Kingston или Vibratium. Защото при инсталацията на Windows ми прави проблем. Иска драйвера, пък няма. Не се поддържа явно. Кутията от P. Нали,